Здравейте! Днес ще си говорим за това, колко е важно да показваме подкрепата си за децата си. Да им показваме колко е важно за нас, че те успяват, че се чувстват добре, че имат мечти и следват тези мечти. Един ден Филип ми каза: "Мамо, знаеш ли, ти си страхотна късметлийка, че имаш дете като мен. Ако беше друго дете, ти нямаше да го обичаш толкова, нали?" Ами не, нямаше, защото обичам точно него. Благодарна съм, че ме е избрал за своя майка и че е дошъл при мен и че точно аз съм човекът, който ще му помогне да порасне и да намери своя път. Много е важно за децата да знаят, че има някой зад тях, че има някой, който ги подкрепя, някой, за когото техните успехи са важни. Така че показвайте им постоянно, всеки ден. Любовта не е нещо, което да се измерва на килограм. Тя не разглезва, напротив, тя помага да растем щастливи. Подкрепата, усещането, че имаш гръб, усещането, че си важен, че си ценен, че някой те уважава за това, което си, независимо от това на каква възраст си, ни кара да се чувстваме щастливи и да търсим своята реализация. Така че това, че срещу вас стои 3, 4, 5, 6 годишно дете, не означава, че не трябва да вземате думите му сериозно. Не означава, че не трябва да се вслушвате в това, което ви казва, в това, което ви споделя, в това, което разкрива. Това е важно за него. Не го забравяйте. Вашият телефон, вашата работа, вашите ангажименти не са по-важни от неговите. Нали? За да расте щастливо и успешно вашето дете, вслушвайте се в неговите думи. Бъдете до него. Чувайте какво ви казва. Не само така да минава през ухото ви, докато правите нещо друго. Не, слушайте, участвайте в разговора, подкрепяйте го и му показвайте, че е важно.